Добро утро от неделя. Дойде време да започнем и тази седмица с влога. Аз съм в колата с Лейди. Както виждате, тази сутрин станах рано. Часът е 8.49. Ние вече даже разходихме Лейди, даже само се измих. Взех си кафето в ето тази чаша. Между тя ми е една от любимите тази. Защото не е някаква дълга и много удобна. Нямам никакъв грим на лицето, само се измих, както казах, и излязохме да я разхождаме. След това ходихме до салона да оставим оборотните пари на момичетата. И сега Георги следвам до Лекси, за да купи вода за вкъщи и така нататък, каквото е нужно. Не са много неща, защото знаете, че ние не си поддържаме да имаме някакъв пълен хладилник или някакви такива неща. И след това ще ходим до Макси 5, защото Георги си е направил традиция и всяка неделя вече ще ходим да пазаруваме нещо за Лейди от Макси 5. Било то лакомство, играчка или нещо друго, вече няма нужда от играчки със сигурност. И ще ходим и до солариума, тъкмо нямам никакъв грим и ще може и лицето ми да хване някакъв тен. Вчера се наложи да ходим до Димитровград, между другото беше интересно, но магистралата. Магистралата на връщане в бавната лента е просто убиец. Толкова много дупки на магистрала. Това нещо не е нормално. В смисъл, не е нормално да плащаме данъци и да просто все едно... То извън градския път сигурно е с по-малко дупки. Не знам. Беше ужасно. Явно само трябва да караш бързата лента, за да ти е нормален път, което не е нормално, защото няма как постоянно да караш бързата. Примерно аз трябваше да карам зад буса, зад Георги фактически буса, няма как да кара хипербързо и ние си карахме в бавната лента. И беше много зле, даже имаше и катастрофа, за съжаление, на обърната кола, много обърната кола беше. Но карах ето. Защото много от вас си мислят, че аз почти не карам. Не, вчера си покарах. Беше много приятно, даже си пуснах музиката много силно. Аз се пуска много силно в колата, когато карам сама. И си попях и даже може да звуча леко носно. Но гласът ми не падна, въпреки цялото викане вчера. И така, сега плана за днес е... Отиваме до Макси 5, отиваме до солариума, след това се прибираме, ще чистя и ще разтребам вкъщи. Искам всичко да разтребя, имаме ново видео да снимам за TikTok. След това ще се оправя, ще ходим до Starbucks и после вечерта Никол ще идва на гости вкъщи, защото Георги ще води малкия си брат на матч на локото. През Макси 5 и традицията е да си изяде едното лакомство веднага след магазина. Супер нетърпелива, ето вижте къде се е качила. И тя ще знае просто. Много ви харесва. Сега ще ви покажа и какво точно е лакомството, което си харесва тя. Страшно много. Ето това и е нискокалорично. Така че е чудесно за нея. Вече сме си вкъщи и преди да започна с чистене, подреждане и правенето на видеото, което имам да правя, ще хапна. Разбира се, първо ще пия чаша вода. И какво ще хапвам? Ще хапвам зеленчуковия пай, който правих, вие да го знаете, от другото видео, което беше качено. И един такъв йогурт, между другото много хубави, много засищащи. И отново Георги ме насочи към тях. Изглежда моето хапване за днес. Имам и сос гарлик и йогурт, аз ви го показах. Добавих си рукола на зеленчуковия пай и го стоплях в микроволновата, за да може руколата да слегне. Надявам се да се получи добре с нея. Вече с почистването вкъщи, много съм доволна между другото. Вече часът е 1.37, останаха ми само огледалата, но нямаме вестник вкъщи. И по-късно ще ходим до Starbucks след около 2 часа или 3, защото сега мисля да правя за банята, да се оправя. Трябва да си изгладя ни дрехи, с които искам да направя видео за TikTok. И... Да, тогава ще купим вестник и ще изчиста огледалата. А сега ще си почина малко, преди да вляза в банята. А вие в кой ден чистите? В неделя или в някой друг ден сте си определили да правите по-основно почистване на апартамента си или къщата си? Интересно ми е да разбера, защото моята свекърва, странно ми е така да го казвам, но тя си ми е като свекърва. Тя винаги чисти в неделя основно и сега се почувствах като нея. И ми е малко странно, но... Вие в кой ден чистите основно? Искам да снимам, но Лейди избърза и се настани. Няма как да застана аз нормално. Облякох се екипчето от Карма. Няма как да ви го покажа него както трябва. После ще ви го покажа. И минахме през Starbucks. И се взех Cotton Candy Frappuccino. От доста време не съм се взимала. Гордо от 2 седмици.
Но това фрапучино го пия между другото много рядко. Сега ще ходим до Джамбо, защото трябва да купим някои неща за вкъщи. Две неща и може би ще взема и купнеска ролка за салона. След това ще минем и през салона и след това вече наближава времето, в което Георги ще води брат си на матч. Никол ще идва вкъщи, нямам търпение. Ще има и отделно видео за моя YouTube канал, за нейния YouTube канал. Надявам се да са ви интересни и да се получат добре. Чувате какъв е пътя за навлизане в Пловдив и виждате как се клати. Минах през Джамбо и съм много доволна, защото купих неща, които се отлагах или забравях по-скоро. Да купя като примерно нов портцал за салона. Купих нови кърпи за вкъщи, защото са ни за смяна кърпите, които използваме за лице и ръце в банята. Имаше черни, много се радвам, защото старите бяха бели, а белите много бързо се захабяват и не изглеждат добре, не ми харесва, но въпреки това взех две кремави. Не се издържах да са само черни и взех и за салона, взех кухненска ролка, нов сушилник за съдовете в кухнята, понеже той не е от Джамбо, защото толкова малък се побира само вкъщи, не е по-голям. И взех такива като за седалки за столчетата на терасата, които имаме, за да може да си сядаме спокойно и да ни е удобно. И други неща купих, но ще ви ги покажа, когато се приберем вкъщи. Сега отиваме към салона. През салона момичетата много се зарадваха, особено на новия парцал, защото му беше време и този ще е по-удобен за всички ни със сигурност. И сега поръчах от пицария Специале, за първи път поръчвам от там, поръчах пилешки хапки, пържни картофи и една пица, защото не знам никога какво ще иска да яде, но знам, че тя може да си позволи поне да хапва както трябва. И затова поръчах повече неща, пък като остане ще си ги хапнем утре с Георги. Сега отиваме към Лекси, остава още много малко време, той ще ходи на матча. На кой матч ще ходи, това забравих да ви кажа, ще ходят на матч, в който ще играят Локото и не знам кой е другия отбор. Сега ще ми покажи билетите. Хебър? И Хебър. Ето ги билетите. За първи път между другото виждам на живо билет за футболен матч. Да, това е първият билет за футболен матч, който виждам през живота си на живо. Изглежда много готино. И надявам се да им е интересно на тях, да си прекарат хубаво. Ние със сигурност ще си прекараме добре. И Лейди ще се така разсея с Никол и с храната. И няма да е толкова напрегнат този път, че него няма. Вкъщи сега ще ви покажа какво взех от Джамбо. Ето това са седалките за столовете за терасата. Взех две еднакви, между другото са много мекички. Старите бяха много твърди. Ето тези кърпи купих. Много ме кефят как са опаковани. Жалко, че не са измислили как тези сатенени панделки да си останат на тях. Ето я и сушката за съдовете. Сега ще ви я покажа на вас. Между другото е много евтина. Струва само 24 или 25 лева, а върши чудесна работа. Взех един пепелник, защото особено сега като ще идва Никол, тя пуши доста. И ще трябва някъде да си събира айкошчетата. Ето този пепелник си пасва с интериора в къщи. Ето, между другото сега не съм ви показвала толкова подробно, въпреки че вие сте виждали. Вижте, отива се с Ангела, който е на Георги. Ето една леди, много интересен пепелника. И си взех ластици на мен, защото се ги губя да си имам. Това са общо взето нещата, които купих. И съм много доволна. Разбира се, и парцал за салон, но това ми е много интересно. Купих от Лекси ето тези сладки неща, да имаме и нещо сладко. И два сока на капи, един с портокал, един мултивитамин, защото не знам кой обича. Знаете ли какво забравих да купя от Лекси? Познайте от първия път. Вестници. Така че огледалата ни ще останат неизчистени до утре. Утре ще ги изчистя и си облякох ето този бял топ и си разкочах ризата, защото постоянно ми се отвръзваше и ме дразнише супер много и така ми е много по-удобно. Просто така ще го нося този комплект. Вкъщи Никол се радва следи, аз ще ви покажа храната, защото точно пристигна на време. Тук са пържените картофи с сирене. Единственото, което не ми харесва, че има и шарена сол. Надявам се да не са ги насолили много. После ще ви кажем дали са били вкусни. Виждам, че при хапките има още картофи май. Странно, че нямат сосове и нямаш... А, има сосове, добре. Успокоих се, защото аз много обичам сосове. Ето още и картофи. И сосовете са тези. Не са много. Ако бях сложили повече, ще е по-добре. Но в хладилника имаме сос тартар и сос барбекю, така че
поне сме подготвени. Ето е пицата. Това е барбекю пица. Не знаех дали ще ти хареса ли барбекю пица. Да, ще ти хареса. И ще ви кажем после дали сме били доволни. Ето е Никол от тази пица. И Лехти. Тя е щастлива. Ето вече видеото за моя канал. Сега Никол се записва въпросите за нея. Ето я и Лехти. Вижте ли тази килограма такива? Хапва си кокалче, хапна си и хапки. Хапна си общо. Взето доволна е, спокойна е. Спокойна е. Да, и ние си хапнахме. И има много интересни въпроси, между другото. Особено в профила на Никол има един, който ми направи впечатление. Този път при мен сте го спестили този въпрос. Но наистина не разбирам защо трябва да ги задавате. В смисъл, защо трябва някой да се възползва от някой или нещо от този сорт, но вие ще разберете повече в нейното видео, там ще дам по-пълен отговор. Здравейте от понеделник, часът е вече 9:23. Днес станах малко по-късно, ето така се обляко. По-да ми е удобно, не исках да обличам днеска топове или къси блузи и така нататък. Даже сложих шапката, виждате по лицето ми колко още ми се спи. Защото нощи легнахме по-късничко и като станах рано ми се спи. А между другото през нощта и валя и това е една от, и се сетих за една от причините, поради които не слагах такива седалки на терасата, тъй като нашата тераса няма таван. И сега седалките ще са мокри, но ще изсъхнат днес, надявам се, поне е доста топло и задушно, така че би трябвало да изсъхнат. Но ще се изкарахме много хубаво с Никол, снимахме, смятам, готини видеа. И сега ще разходим леди с Георги, после ще ходя към Данито и остатъка от деня най-вероятно ще си го прекараме вкъщи. Като чакам Георги, понеже той отиде да поръча гуми за бусовете, ето е и леди тук до мен. Се сетих да ви кажа, че остават само 2 седмици, докато отидем на море. Нямам търпение. И ако имате някакви интересни предложения за места, които да посетим, които са около Созопол или в Созопол, споделете ми ги в коментарите, за да ги погледнем и най-вероятно да отидем да ги разгледаме заедно с вас, разбира се. Ще ми е много интересно и реших да поръчам Starbucks да почерпя Данито. И пуснахме пералня днеска след ден за пране, защото коша е препълна. Щях да забравя да ви споделя мнението си за храната от вчера, както споделих да споделя мнението си за бомбоните, за което се извинявам. Храната ми хареса много. Наистина пицарията е добра, пицата беше много хубава, хапките бяха хубави, всичко беше хубаво и си хапнахме добре. И на Никол и хареса храната, и на Георги му хареса храната, защото като се прибра и той ги опита. А? Какво? На мен не хареса храната. Ми ти ли хареса? Не, така сме хареса. Ами добре, Георги просто си хапна, но не му хареса. Аз си помислих, че щом си яде, значи му харесва, но не му е харесало, но няма значение. Сега поръчахме Старбукса и отиваме към Данито. Данито ми отслужи с ластик, не знам дали и казах, защото просто е много топло, пък и малкия се плаши от шапката. И пристигна на Старбукса, но тук май някаква грешка е станала. Надявам се все пак да са вкусни кафетата. Да, ми ще кажеш ли здравей на моите хора, които е. Малкия спи. Вече е доволен. В началото на живото малко се стресна, но според мен заради шапката, повечето пъти като видят деца с шапка и се плашат, после се разбрахме. Забравяйте. Да, после се разбрахме. Може би защото съм поръчала от най-големия вариант на моката и няма сметана. Стискайте палци да е вкусно. Аз ще ви кажа после. Георги си ме взе от Данито, скарахме си много добре. Между другото днес съм без грим, не ми се слагаше нищо, даже и крем не съм си слагала. Знам, че не е хубаво това, но аз... А това петно тук не знам защо не се изчисти. Както и да не ми обръщате внимание на петната на лицето, пък и нали да сме натурални. Ето, виждате ме, е прекалено натурална даже. И в крайна сметка какво ще правим? Ще отидем да се вземем от неделя, да мога да има новите торти, защото на мен те ми харесват най-много. Явно понеделниците ще са ни чит дей. Аз мислех да нямам почти нищо днес, защото вчера все пак се опитах малко от храната, която поръчах и още ми е тежко. Но ще си позволя от неделя и това ще ми заседе, то пак няма да е много, така че не е толкова голям проблем. После ще се приберем, имам... Ние пуснахме пералня преди да излезем. Искаме се, ако мога да пусна още една, но ще видим дали ще ми се получи номера. Днес ще е малко по-така почивен ден, ето видях се с Данито и честно казвам ми се прибира и ми се стои вкъщи навънка ужасна жега. Сега се качвам до вкъщи да оставя чантите, защото трябваше да се върнем и за буса на Георги и
Вече е 2 часа и 10 минути. Така че след обеда ще си го прекарам вкъщи. Другото не знам дали ми се похвалих, но поръчахме нови столове за нас. Случая за салона, нали? Но за нас маникюристите. Този път не е за клиентите, защото им е време вече да бъдат сменени нашите столове. Особено моя на 4 години, другия е на 3, но просто кожата започна вече да се бели и доста неприятно. Тя се бели вече от чистенето, защото аз я чиста стечно за сваляне на гел лак и тя просто по-бързо разваля кожата. Но все пак се изкараха супер много време, реално са здрави, само заради кожата ще ги смениме. И този път поръчах пак бели, но са перлено бели и нямам търпение да дойдат и да ги видя. Като цена мисля, че беше единия, в смисъл едната бройка е 258 лева. Поръчахме си изглавяне, което е 30 лева. Доставка не си поръчахме, смисъл да ги вкарат вътре в салона, защото това е 10 лева и няма смисъл да даваме 10 лева за 2 метра буквално и ние ще си ги вкараме в салона. Даже не знам дори това защо се таксува, но приемем, че ако трябва да се качва до 8 етаж пеша, е нормално да се таксува, но при нас не би трябвало да се таксува. Но последния път, преди 3 години, когато поръчахме стола, който беше за Данито тогава, ние си бяхме поръчали доставка и човека не иска да вкара стола от улицата в салона, което беше сигурно 1 метър и 2 стълби. Истински мъжкар. Да. И тогава просто един друг човек вкара стола в салона, но не разбирам защо шофьора не иска да го качи. Смисъл, аз лично би го качила. От човешка гледна точка, в смисъл, не бих оставила жена, която виждам, че физически е по-слаба от мен, да си го качва сама, защото не ми е дала 10 лева. Но няма значение. Вече си знаем как процедират, така че просто ги чакам да дойдат с нетърпение, но дойдат по време на влога, за да ви ги покажа. Най-сетне тръгваме към вкъщи. Вече е 3:34. Тук, що ми се обадиха и от Небе Левиденов, оказа се, че столовете са бежови. На снимката изглеждат бяло перлени, не знам как се получава това объркване. Също така разбрах, че монтажа се извършва до 5 работни дни след доставката, така че го отказахме, защото няма смисъл да стоим и да чакаме толкова време. Миналия стол единия Георги го сгуби отново, той ще се поизмъчи с него, защото сглабянето е доста неприятно на тези столчета, понеже ти дават една такава малка гайчета с ключ, с който да завърташ болтовете. И не е изобщо приятна емоцията и доста болят ръцете след това. А те си ги правят с машинки, винтоверт се казва машинката. Но наистина не разбирам защо не си синхронизират графиците, понеже аз попитах не може ли така да се уточним за един и същи ден да дойдат и да ги сгубят. Не може, защото са с различни графици, различни фирми. Така че да, чакаме ги. Надявам се цвета да е хубав на живо, да не е някакво тъмно бежево. Това е положението. Дано да са красиви, но пък и за бъдещето място. Така не съм планирала столовете на клиентите да са пепел от рози или нещо от този сорт, така че ще си пасва и бежовия цвят. От една страна на бежовото няма да се лечи толкова замърсяването от гел-лаковите и геловите боички. Вече сме си вкъщи, сега ще ви покажа какво ще ми е соленото хапване за днес. Много ми е тежко, така че ще си направя само една тортила с кашкавал. Ето така. Ще си сложа, това е останало от вчера. И ето тези картофки, за да ги доям. И люти чушки ще има. И рукола. Ще си доизползвам руколата. Може да сложа някакъв сос. Не знам дали ще сложа сос, защото може би лютите чушки ще са достатъчни. Ето така ми изглежда тортилата към момента. Направо си е жива тортила. И ще сложа ето този сос, който е горчица, пак леко пикантен. Смятам, че ще си пасне. Той беше вчера от поръчката. И е много хубав между другото. И ще го завия и го слагам това в микроволновата печка. Хапнах, оправих пералнята, погледах сериал, сега ще продължа да гледам. Ето така си почивам аз, пълноценно. Просто да си постоя малко вкъщи и да погледам сериал. Между другото сега гледам Древните, мисля, че така се казва. И съм доволна, харесва ми. Обаче се оказа, че последната част от поредицата, така да кажа, Дневниците на вампирите, забравих името даже, но сме го гледали вече с Георги даже преди няколко години. И знам за какво става на въпрос, особено за Хоуп и така нататък, така че няма да гледам тези части. Съм в салона и вижте как си направих днес косата. Оставих си бретона малко така.
да видим дали ще го издържа, като косата ми вързна и се облякох след тези къси панталони. Обувките ги виждате и топа ми е от Абалтио. Като цяло къси панталони, топа съм от Абалтио, като сега ще ви покажа гърба на топа. Ето тук в огледалото би трябвало да стане. Хайде да. Ето така ще го видите горе-долу. Връзва се отзад. По този начин. Ами вижте какви бели петна, това бяло петно ми от солариума. Не знам защо кожата не потъмнява там. Може би нещо се отира. Имам и на лакъсти така. Но нищо. Това ще ми е ефекта. И ще започваме да работим след малко. В момента съм с гланца на Dior. Доволна съм. Наистина прави устните малко по-обемни. Серума гланцата. Но не знам, може би има и много по-евтини варианти, които също да правят абсолютно същия ефект. Просто аз исках да го пробвам. Това с първата си клиентка, тя беше за гел лак, за първи път е при мен и си избра ето този модел. Такъв не съм правила до сега, стана различно и смятам свежо и нежно същото време. Това съм с още една поддръжка, като скъсихме ногтите на моята клиентка, бяха по-дълги, бяха в форма трапец и сега ги направихме прави. И доста по-къси, надявам се да свикне, защото сега се още е странно. Давам с още един гел лак, предишните клиентки не съм ги снимала, тъй като правихме един цвят, сега ще правим френски, разбира се с още нещо. И ще махнем морския модел. Това е новия модел, направихме по-различен френски, по-шарен, като за лятото. Сега имам малко повече време, искам да ви кажа нещо и на вас тук във влога, защото реших да снимам отделно видео. Отново на темата свързана с отслабването ми, как си поддържам аз килограмите и така нататък. И качих втората в Инстаграм. Имаше някои хора, които не ме разбраха много правилно и затова искам да го повторя тук, ще го повторя и във видеото, за да може наистина някой да не се подведе. Никога не съм си позволила да казвам, че моите методи са правилни, няма и да го направя, защото аз осъзнавам, че не са правилни и... Няма да ви кажа направете това, не направете това. Като цяло видеото, което ще се снима, ще по-скоро с идеята да мотивира, а не да ви кажа това и това трябва да направите и ще получите това и това. Не е моя работа да ви казвам аз какво да правите. Аз мога да ви мотивирам, да ви дам деликатен съвет, но не и да ви съставя режим или нещо подобно, защото аз не се занимавам с това. Това не е моята работа и няма да задълбавам повече. Повече ще видите във видеото, което днес вечерта ще снимам. Ще е качено може би след около 2 седмици. Не съм сигурна кога ще бъде качено. Много се радвам между другото, че и видеото с готвенето ви хареса. Имаше и има много положителни коментари под него. Благодаря на всички, които са го гледали. И се радвам, че съм ви била полезна по някакъв начин. И това е общото, което иска да кажа, защото получих някои съобщения на тази тема, които не ми харесаха, малко бяха нападателни. Не смятам, че съм го заслужила и затова исках да си го кажа. Нали знаете, че си обичам да си казвам всичко. Последната се клянка за днес и ще развалим тези различни дини. Тази между другото е на сър отдолу, но той не се вижда много и ще правим омбрата. Това сме с последната ми клиентка и вижте какъв модел си избра. Както ви казах, ще правим омбрата, защото не е едно омбре, а няколко. Тя много обича такива модели и отново ме изненада. Не знам даже къде си ги намира. Почих работа доста на време, часът е 7.44 и ние минахме през магазина и сега ще разхождаме Лейди. Бритона ми е застана много смешно в момента. И след това ще се преберем. Разбира се, ще гледам сериал и ще си почина. И реших, че ще започна и аз да ходя на фитнес, основно на пътеката, което ще стане след 1-2 дни, защото сега Георги ходи сутринта, аз ще ходя другите сутрини, знаете, че няма да оставим Леди сама. Утро от вторник, часът е 6:01 минута сутринта и за първи път през живота си ще отида на фитнес сама. Аз съм ходила 2 или 3 пъти на фитнес, но само с Георги, сама не съм ходила до сега. Главно отивам заради пътечката, даже не знам как да използвам повечето уреди, освен пътечката и колелото и може би някои други подобни. Така че ще видим какво ще направим, но ще си походя на пътечката, да си наваксам ходенето, това ми е целта основно. Нямам намерение да дигам тежести или някакви такива по-сериозни неща, така или иначе не разбирам как да го направя. И няма смисъл да
взема да се изложа, да объркам нещо, така че тръгваме вече и дано да ми се получи номера, ще видим. Сега ще пробвам, пък ще видим дали ще продължа. Вече часът е една секунда, почти 7, аз приключих в фитнеса, бях в Хамър. Честно казано, хареса ми, даже доста, изминах 4 км и малко, изгорих близо 300 калории, доволна съм, взех си ходенето за деня. Единственото, което не ми хареса, беше, че, в смисъл, личи си, когато човек е нов и не е добре да липсва някакво отношение. В смисъл, идвам за първи път човек, ти го знаеш, аз го знам, просто бъди малко по-любезен, в случая момичето. Надявам се, нали, не го казвам с лошото, просто се почувствах тъпо, че аз не знаех как да изляза. Тя трябва да ми даде някаква гривна, тя седи и си гледа телефона и малко... особено когато си за първи път, всички останали да те зяпат и едва ли не се чувстваш като глупак. Става кофти ситуация. Особено за този, който изглежда като глупак, в случая аз. Но няма значение, ще го преживеем. Със сигурност ще дойда пак. Би било по-добре да имам карта, за да не се чувствам като глупачка следващия път. Но до сега няма да си взимам карта, за да видя колко ще съм сериозна. Със сигурност ми хареса и се чувствам много добре и готова за деня. Сега отивам да се изкъпям и да се оправя за работа, защото съм от 9 сутринта. Съм в салона, днес си направих косата пак като вчера. Облякох се с късите панталони на Алеса, този топ от Абаутио и ризата отгоре, защото ми става хладно в салона заради климатика. И сега ще хапна две такива млекца и ще пия вода. След малко започваме да работим, чувствам се много добре. Изкъпах се, оправих се, пуснах пералня и съм доволна от тази сутрин, въпреки че съм станала в 5 часа сутринта. Не го усещам, поне за сега, това ранно ставане. Това е първата си клиентка за днес, малко ще ми е жал да я разваля кокосите, но вече има време, но вече след един месец абсолютно нищо имам. Това сме вече с поддръжката и отново направихме много интересен и различен модел. Този модел не съм го правила тази година, само съм го виждала в Instagram и Pinterest. Но до сега никой не го беше искал и смятам, че се получи много интересно, различно и супер свежо. Още един гел лак за днес, сменихме формата и направихме сърчица. Ето това е моята клиентка, тя иска да се покаже просто. Здравей! Супер свежо! Искаше да ви поздрави, просто преклене го, вижте. Вижте го колко е сладък. Здравей, тя съм Води! Много е сладък, между другото супер спокоен и направо си заспава в мен. Да, и е много сладък. И е много малък. Правя и ногтите по принцип. Не исках сега да ги правя. Исках преди морето, по-близко преди морето, но сега имах време и знам, че другата седмица няма да имам този късмет. Просто винаги така се получава. И затова сега, като имам време, си ги направих. Исках френски, но не ми стигна времето за френски и нервите. И си направих ето тези чертички, от доста време съм си ги правила, скъсия ги и отново сме с First Love. Вече на Алинка и стана лошо от мен и слагането на тази база, но вижте колко добре стои на ръцете и особено като ръката има и малко тен и според мен си пасва много добре. И ще си отива с всичко спортно, елегантно. Почвам и последната си клиентка за днес, тя е за гел лак, ще правим жълт модел. Искам да кажа нещо за колегите, които гледат блоговете ми, ако има такива. Ето, може да обърнете внимание на нейните кутикули. Този тип кутикули кървят лесно между другото и трябва много внимателно да се почистват. Има за почистване, но повярвайте ми, просто бъдете внимателни с този тип кутикули. Вижте как е залепнал добре. Много е фин, но трябва да се изреже. Подобен тип кутикули винаги кървят. Да знаете от мен това. И новия модел на моята последна клиентка. Тя искаше нещо жълто и това измислих. Ми част от един по-изморителен ден, защото вече се чувствам изморена. Все пак съм станала в 5 часа сутринта, вече е почти 8 вечерта. Изгорила съм още за деня 500 калории. Най-хубавата част да си измия първо лицето и да си направя Nesquik. Ето така си почивам аз в такива дни. И по-късно ще разходим и леди. Но най-важното беше да си измия лицето от фондютена. Просто напоследък изобщо не го търпя на лицето си, няма търпение.
пение, да се пребера и да си го измия лицето и да се чувствам чиста. Утре от четвъртък, днес реших да се облека ето това оранжево боди от H&M. Мисля, че и миналия влог така го приключих, между другото. Не го правя нарочно, облякам го този път с това донище, което ми е от Карма. Смятам, че си пасва и си сложих този път бежевата шапка. И нарочно забавих влога до днес, защото днес ще пристигна столовете в салона, даже след малко. Вече столовете дойдоха в салона, вижте колко е часа, 9.45, моят клиентка от 10, така че сега Георги си хваща да ги сглади. Няма да се получи бързо, поне половин час ще отделя за двата стола, защото нямаме винтроверт, ако имахме ще ще стане по-лесно. Но нямам търпение да видя какви са, защото в сайта изглеждаха перлино бели, после ми казаха по телефона, че са бежеви. Така че сега ще разберем какви са реално нажи. Светло бежеви са, но си пасват. Смятам, че цвета е хубав, особено, че в бъдеще искам столовите на клиентите да са пепел от рози. Така че те ще си отиват. Това ме е облегалката, което държа аз. Поставката за ръцете, седалката. И ето там ви е долната част на стола с колелца и кантатка. Ето е и леди. И тя помага, разбира се. Леди. Това е инструментчето, с което се сглабя целият стол. Тук са и колелцата и ето ви другите части. Затова ви казвам, че е доста неудобно. Други оби най-вече. Ето я и схемата. Това съм из първата си клиентка само за 45 минути, даже и по-малко, понеже ставах да помагам на Георги. Ето го Георги, ето я Данито с малкия той в гръб, така че мога да ви покажа. Симонка работи, абе пълна къща. Казвам, този стол ще ме липсва. Това беше моя стол, хора. Ето ги новите. Не съм особено доволна от тях. По-малки са. Този е по-голям и ще ми липсва много. Следващия път ще си купя пак такъв голям стол. Но сега отива до коша. Дано някой човек да си ги вземе и да им се кефи. Но вече са за смяна, както виждате. Определено ще ми липсват старите столове. Аз съм много такава. Свиквам се с нещо. Особено на работното ми място. Свиквам всяко нещо, кое къде ми е. Как е разположено и да. Добри са, но в бъдеще ще си купя отново като стария стол. Със сигурност. Това ще е добре. Почваме моята втора клиентка. Малко ще ми е жал да я развоя декорациите, но има време на ноктите да бъдат сменени. Сме вече с поддръжката и ето този модел си избра моята клиентка. Стана много свеж и шарен. Вече следващата си клиентка. Тя е за гел-лак и между другото след нея ми остават още две. И най-сетне ще се случи нещо много желано от мен и много вълнуващо. Вие ще разберете по-късно. Това лято определено ще го запомня с тези модели с чертичките. Вижте, този е още по-различен от тези, които съм правила до сега. Но те всичките стават красиви, поне на мен ми харесват. Пишете в коментарите, вие харесвате ли тези модели? Или до сега не сте си правили такъв, или не бихте си направили, или вече сте си правили. Последната си клиентка за днес, между другото, забележете колко рано ми е последната клиентка. Тя е за поддръжка на гел и след това отиваме до Декатлон. Това е поддръжката. Вече сме готови. Клиентката ми беше от 4 часа, а вече ръцете се е измити. И сега ще сложим крем, снимам ги. Тук сложих за блясък един пигмент, мисля, че се водеше русалка. И се получи доста интересен. Както ви казах, след работа отиваме до Декатлон. Нямам търпение да слезем. И ще видите след малко какво ще купуваме най-вероятно. Разбира се, ще си купя и чорапи, защото Декатлон са ми най-удобните чорапи, между другото. Кажа в крайна сметка какво щяхме да купим. Оказа се, че трябва да го поръчаме през сайта. Няма как да си купи от магазина, но поне видяхме наживо. И ще се побере в тъщи чудесно, защото се изгъва и най-сетне ще си имаме пътека за бягане, за ходене в къщи. Аз нямам търпение, сега ще я поръчаме през сайта, защото така се прави, ако искате от Декатлон. Ние взехме най-малкия вариант, за да е най-удобно. И ето ги чорапите. Това са най-удобните чорапи, които може да се вземете някога. На ето тази марка Artengo. Ето тук е изписана. Така че, ако държите на хубави чорапи, ви ги препоръчвам. Самата кройка е много хубава и материята, и наистина са ми любимите чорапи това. Аз си взех два броя, в смисъл по 3 чифта са, следователно 6 чифта чорапи да си имам, защото рядко идваме до Декатлон. И сега беше момента. Да, за пътечката очаквайте в следващия влог. Няма да е в този влог, защото сега ще я поръчаме. Тя ще дойде от 3 дни. Аз смятам, че е време да приключа тази седмица влога. Надявам се да ви е бил интересен. Не забравяйте да пишете в коментарите вашето мнение или въпроси. Ще
с удоволствие ще отговоря. Също така ще съм много благодарна, ако се абонирате за моя YouTube канал, като натиснете бутона subscribe и камбанката, за да ви излизат известия за видеята. И ако ме последвате в моя Instagram профил Деница Василева 1991 или в моя TikTok профил Дени 1991 96. Благодаря ви, че бяхте с мен и това видео. До скоро, лека вечер или прекрасен ден!